И тук е червен флага. Си избера едно от тия две судоката. Любимото ми да чакам. Тъй като те са много смотани, си викат асансьора за точно един етаж. Много навъртя тук. Стигаме да ядем какво? Гироси. Пица бе, гироси. Гайда. Но нашите изпростели приятели. Искам да видите. Реши, че лечето с България хапва с нас. Ще му дадеш ли пиленце и на него? Не? Гледай каква готвина крава са. Звъня на сестрата, защото те са под нас, да слизат, ако са готови, ако не, направо ще тръгваме към плажа и ще снимам от плажа. Пак промяна в плана, чух се с сестрата. Те са решили да ходят обаче не на този тук. Мале, колко съм червена. Тук само съм червена и е тук на врата ето такава черта, че по принцип не съм червена, ами съм си хванала тенче. В крайна сметка няма ходим тук на южния плаж, ми ще ходим пак на северния, като вчера, само че сме по в началото, където се слива рекичката май, тъй като там няма абсолютно никакви вълни, доста е спокойно. Ето ми как заде играчите, които хванах онзи ден. Мога да гледате в минуто видео как ги хващам. И да, с 5 лева по левче за всяка съм пускала и от първия път ги хващах. Да, добре. Айде тръгваме, защото имам 15-20 минути пеша и отиваме на плажа. Пак промяна в плана. Ще си бъдем на нашия си плаж, тук до самото хотелче. Първи път реално ще минем тук през тези дюни, да видим тук в тази част как е плажа. И да, за първи път ще минем от тук и ще видим как е. От тук започва блясъка, много готина. И да, ще видим, ето май имаше хора доста тук. Или е свободен, или е с четвъртчета. Ако има някъде парче нещо, може и тук да се застоим. Ще го решим, на нас ни е сета, така че ще видим. Даже май няма да сме с сестрата и приятели. Ама не е проблем. Ох, като шляпа с шлопките и ми фърчи от вятъра в очите пясъка. Сега шлопаш напред, ли? Не бе, обуй си ги. И тук е червен флага, отново. Кел няма да ми излезе най-ново късмета. Ето тук е флагчето, дали не знам да сложиш се на телефона. Но въпреки това, не сме тъжни. Ще поседим тук и ще видим после. Ще отидем си на басейна след това, както всеки ден до момента сме правили. Освен ако ни писне изцяло. Так си дойдохме тук, където първия път видохме и застанахме под едно цялото човек. Има огромни вълни. Червен флаг. И да, има огромни вълни. И червен флаг най-вероятно пък няма течение. И се станахме тук под едно от ударъци. И стелката ни ще литне и да сме върли и кърпите. И джампът само сега се върли. Малко водата, сега решихме да поседнем и ще решаваме кръстосовица. Ще решава кръстосовица. Аз ще избера едно от тия две судоката, може би 19 брой, следващия 20. И да, сега ще видим. Тук има някакво с букви, аз това с буквите не го знам. На същия принцип ли? Да има просто и буква и цифра. На същия принцип ли е да има и буква и цифра просто? Да, в смисъл това е като до 16, не както до 9 по принцип. Аха. 16 на такова. Добре. Всички ли са такива? Няма ли само с цифри? Има. О, ето. Добре, аз почна с тия. И така. Приятелно че да вземе картофки, нещо за пиене. И порешавахме кръстосовица и съдок, даже аз се попекох. Сега чакам да се хапваме и ще хапваме, ще снимам какво е взел. Силно картофки и нещо за пиене. Имаме спанче с лимонide и той ще взел газирана водичка. Картофки! Още картофки! Върнахме се от плажа, след което бяхме на басейна, ядохме сладолет, пихме кафенце, купихме си от една машина точно до плажа, където бяхме. Си пуснахме 2 кафета едни и същи. Когато стигнахме до басейна, решихме да ги пием. И само леко като разбърках, аз вече си бях отпила 2-3 пъти. Когато разбърках, вътре имаше едни парченца, следователно май беше като вкиснато такова, имаше парчета някакви. Не трябваше да има парчета, нали, не е кафе с парченца. И да, и го изхвърлихме и после ходих до една друга кафемашина и си купихме ново кафенце и го изпихме и много добре ми дойде, защото беше ми почнало да ми се доспива доста. И да, сега се изкъпахме,
Приведох се в някакъв вид, измих си косата, защото докато играхме в басейна с топка, казах, че не искам си мокра косата. Като плисна топката във водата и ми намокри цялата коса отдясно и ми влезе дори в ухото, обаче поне излезна. И да, и в крайна сметка това е. Трябваше да се къпа с косата за трети пореден ден. Ама какво да се прави? Сега си слагаме една спирала, тъй като в момента съм без. И след което излизаме навънка. И не знам какво ще правим. Сигурно ще ви снимам. Забравих на басейна да снимам, за което се извинявам. Нямах и много батерия и като цяло бях нон-стоп вътре във водата. Поплувах си. И така. Насладих се максимално много. Ние сме готови. Слезнахме, в момента сме в рецепцията. На рецепцията да е долу. И чакаме сестрата да дойде. Любимото ми да чакам. Тъй като те са много смотани, си викат асансьора за точно един етаж и сега им го изпратихме да им е готов, поне да не чакаме да отивам при тях. И какво си хвана? Една черна овца, ама Цвети нарочно ми я направи да си я хвана. Наместих я. Аз ако я бях хвана, ще я ти я дам. Най-накрая миналия път само аз хващах. Това момът ме радва и Angry Birds, ама те са много надолу. И Йори, гледай къде е сега. Нещата 100% си харесва ето това от опосумите от ледна епоха. Опосум? Опосум. Или Йорито. Гари. Това е много далечно. Чакай, че кое? Гари. А, Гари. Ехе. И къде го сканира Гари? Той има някаква грозна кула, дето му пречи. Моята любов, идвай! Ако някой ми хване, помисля, че се разплаща. Много навърта тук. Да. Олия, дай да го видя. Какъв е кривогледичък, миличкия, с залепнали очи. Детска работа. Ако имате цел в живота, следвайте я! Ще се сбъдне! Вчерашната уникална вкусна палчинка нямаше как да пропуснем и си взехме с шоколад и банан. И е много огромна и е много хрупкава и вкусна, ако някой идвате в Приморска. Ето тук. И така сега се разхождаме. Снима, която мрънка. Имам Гари! Да, снимах реакцията, така че сте видяли вече. И сега се разхождаме по крайбрежите и отиваме да ядем какво? Гироси. Пица, бе, гироси. Гайда. Гайда. Да. Кое сдачи идват? Отиваме да ядеме пица. Цвети ли в тръбата? Тръбата. Забравих му думата. Каза са лампа. Стълб. Стълбата. Може да хванем и да се пуснем тук на нещо. Като например блъскащи колички, на които само може да се пусне, ние не се пуснем. Седнахме на същото местенце и естествено нашите изпростели приятели спряха да... Тига, бе! Погледни някъде. И къде го служа? Сега ще изгаси цигарата като пуши. Да. Изчакаме храната. Страшна простачка. Погледнете я, просто запомнете я как изглежда. В момента много близо се снимам. Изглеждаш страхотно ужасно. Маге как ми дреме? Ще замера след, че къде да го настъпва. Искам видите, реши, че лечето са и повече, обаче тъй като има дупка и да не се мине на 2 милилитра, реши да го извади и да си пие. Искам да дадата най-красивата чания. Вижте какви са. Ама че най-готина и зеленка и красива, любимия ми цвят. Обикновени неща, пак салатка
Цезар. Щастлива ли си, Мария? Покажи Гари. Ето го Гари хапва с нас. Ще му дадеш ли пиленце и на него? Не? Егоистка. И естествено същата пица като вчера, тъй като беше уникално вкусна. Удачна сладка. 7 от 10. И аз толкова вчера и дадох. Капелички бургери и изглеждат много добре. Харесваш как изглежда? Да. Много добре. Прибрахме се от навънка, хапнахме хубаво и минахме после през магазина и си купихме едно бяло вино. Сега ще пинем по малко бяло винце на тераската, да се насладиме на хубавата лятна късна вечер. И после лягаме да спим директно, защото умирам за сън вече. И да ви покажа каква готина шапка имам. В принцип исках плетена шапка, обаче не ми казаха как ми седи моите приятели. И аз реших, че не искам вече плетена и сега съм с... Това е Лола Грава Еспания. И е с две лица. Чакай са. Ай, така е. Гледайте каква готина крава са. И може да е чисто черна също, но пък ако я обърна така. Оп, черна. Той етикет не го гледайте, като се маха. Беше в някакъв магазин, всичко беше по 5 лева, кърпи по 5 лева, шалове големи по 5 лева, всичко беше просто по 5 лева. А приятеля ми си взе една готина шапка, която не знам къде е хвърли, така че евентуално, ако се сета, утре ще я покажа. Отиваме на терасата да правим тераса парти. Само двамата. И да лягаме да спим като къпани малки беби там. Ето, перфектен завършък на вечерта. И така, хора, тук вече е тъмничко, тъй като вече съм на терасата. Няма много осветление и качеството е супер зле, защото просто е тъмно. И да, тук мисля да прекратя и втория влог от нашето приключение. Вече е 4-ти ден, остават още 2 и евентуално може би ще снимам и от тях. Затова, ако ви е харесва видеото, харесайте го, абонирайте се за мене и очаквайте трети влог от морето. Бай!